Нека да кажа първо добър ден на всички и да ви обърна внимание за днешното събитие, заради което днес сме тук. Аз като омбудсман на Република България, заместник-кмета на Дупница и председателя на Националния осигурителен институт. На първо място ще направим една приемна за гражданите на Дупница, съвместно с госпожа Караиванова, и която ще е насочена към един от основните проблеми, които засягат гражданите в жалбите си към нас, а именно въвеждането на еврото. Притесненията, особено на възрастните хора, които са групата, с която ние искаме да работиме, са насочени към това да им изчезнат пенсиите след 1 януари. Как ще бъдат превалутирани, как изглеждат еврата, защото те не са виждали банкноти, как ще разпознават фалшивите банкноти. Така че моята задача днес и на госпожа Караиванова е всъщност ние да дадем на първо място информация на възрастните хора за това какво ще се случи след 1 януари и на второ място да ги успокоиме за това, че техните пенсии няма да се обезценят. Разбира се, тъй като това е приемен ден, те ще имат възможност да задават въпроси не само свързани с еврото. От НОИ има експерти, които са готови да отговарят на всякакви въпроси, свързани с пенсии, с осигуряване. От моя страна, моите пък експерти, които работят в институцията на омбудсмана, ще имат възможност хората да зададат всякакви други въпроси, които са насочени към нарушаване на техните права. Искам да изкажа специални благодарности и на госпожа заместник кмета и на вас за това, че много бързо реагирахме и така посрещнахме с голямо съучастие. Заедно направихме тази приемна. Да, кажете, ще настъпи ли глад? Може да бъде на тази приемна, може да е важно да чуят през медии какво точно да очакват след 1 януари, да не се притесняват толкова. Уместни въпроси. Добре сте ни посрещнали в град Дупница с любезното съдействие на общинската администрация и в лицето на заместник кмета сме днес тук с една инициатива, която е традиционна, но сега за първи път се поставят така важни въпроси, на които предстои да дадем отговори във връзка с въвеждане на еврото. Администрацията на омбудсмана и администрацията на Националния осигурителен институт традиционно си сътрудничат по изключително важни теми и информираността на хората, на обществото, да сме близо до тях като ръководители на администрации, които изпълняват и администрират политики на правителството, е изключително важна. И за госпожа Делчева в качеството на омбудсман, и за мен, и за ръководството, и за експертите в Националния осигурителен институт в качеството ми на управител. Тези приемни ще станат традиционни. Националния осигурителен институт има информационни кампании, вие сте запознати, чрез териториалните си структури. На тези информационни кампании ние се стремим да разсеем страховете на хората и аз ще кажа, че страховете, колебанията са по-малко, когато ние сме близо до тях, когато администрациите работят за тях, когато има информационни и комуникационни кампании, когато има брошури, които могат да видят, да прочитат, да пипнат. И не случайно слогана на правителството, на държавата за тази кампания и за полезността на хората да се информират от въвеждането на еврото е единството. Виждате малко долу, единството е силата, защото единството на институциите, единството на ръководителите на институциите дава силата на лицата в тяхната информираност. От 1 януари 2026 година няма да има лице, което да е с намалена, променена или спряна пенсия или обезщетение за майчинство, за бременност и раждане, за отглеждане на дете, за инвалидна пенсия, за временна неработоспособност. Това са плащанията по болничните листове. Всичко ще се превалутира в полза на гражданите. Целта на днескашната сесия с
омбудсмана е да предоставим точно тази информация, ще дадем нагледни примери. Аз се радвам, че инициативата на администрацията на омбудсманството за разширяване на тази информационна кампания с открити приемни, в които лицата да могат да зададат своите въпроси, се реализира точно тук в Дупница. Тук населението традиционно полага труд и в страни извън България, в страни членки на Европейския съюз, така че предполагам ще има въпроси, които касаят изолирането на периодите. При прилагане на регламента администрацията трябва да е близо до хората, за да могат те да чувстват увереност, да чувстват силата на знанието, която сила ще победи страха. Добре, но все пак не ни казвате дали ще обеднеят пенсионерите и българите с влизането на еврото. Питайте се глада, който хората се страхуват. Няма как да обеднеят хората, техните доходи ще бъдат в евро, плащанията ще бъдат в евро. Статистика има, която е качена на страницата на Министерство на финансите и на Конфедерацията на независимите синдикати в България, КНСБ, откъдето се вижда, че страните, които преди нас са влезли в еврозоната и са въвели еврото, доходите растат между 16 и 20%. Не бива да се притесняват хората, има механизми, които да гарантират тяхната покупателна способност. Контролните органи работят, вие знаете, Комисията за защита на потребителите, Комисията за защита на конкуренцията. Всичко това е механизъм, който държавата е създала чрез администрациите и чрез организациите, които осъществяват контрол върху спекулативното нарастване на цените. Благодаря ви. Това, което исках да допълня е, че всъщност превалутирането на пенсиите ще се стане по официалния курс, така че няма абсолютно никаква опасност, който и да е човек пенсионер в България да загуби по някакъв начин дори минимален доход. Това, което искам да дам като съвет на всички, особено на възрастните хора, след 1 януари при възможност да плащат с карти, защото така ще избегнат този момент на плащане в български лева, а връщане в евро. Една от информационните брошури, които ние ще раздадем сега на всички, е като във вид на най-обикновена табличка, където е написано много просто, когато, да кажем, арестото ви е 1 лев, колко всъщност евроцента трябва да ви върнат. Съответно, това е и за евроцентовете. На второ място, нека хората да не бързат да обменят сега левовете в евро. Все още банките взимат такси за тази тяхна дейност. Нека да изчакат 1 януари. След тази дата, в рамките на 6 месеца, те спокойно могат и в БНБ, и в останалите банки, без никаква такса, да си обменят левовете в евро. И разбира се, отново бих казала, че нека когато пазаруват или в евро, като преди това са обменили, или да използват карти, защото винаги е възможно да стане някакво объркване. Дори продавача съвсем добросъвестно би могъл да направи някаква грешка. Ето и допълнителните материали, които ние носиме. Включително аз съм взела и банкноти евра, с които да покажем на хората, а това са брошурите. Искам да благодаря на Министерство на финансите и на Българска народна банка, които всъщност ни предоставиха тези материали и с които ние ще ползваме по време на всички приемни. Използвам възможността да кажа, че следващата ни приемна ще бъде в Самоков. Имаме вече дати за Гоце Делчев, за Петрич също така. До края на годината заедно с НОИ ще направим много такива приемни, насочени точно към възрастните хора. Може ли само, извинявайте, може би към вас съвет към най-вече към възрастните хора, тъй като знаем, телефонните измами са твърде чести, имаше съобщения от различни институции, че вече са подготвят и такива измами, свързани с обмяна на евро. Може ли съвет към възрастните хора да не се поддават на каквито и да било телефонни обаждания, посещения у дома, за да не се случат? Точно така. Няма институция, която да ви звъни по телефона или да идва в дома, за да ви подканва да обменяте левове в евро. Тук сега се пресещам за още една опасност, която засяга не само възрастните хора, но и работещите. Всички договори, независимо за какви видове договори става въпрос, те автоматично след 1 януари се
се превалутират в евро спрямо официалният курс. Ако ви се обаждат или някой, ако иска, ви каже, хайде да подпишеме нов договор заради еврото, трябва да знаете, че това не се налага. Или ако все пак решите да преподписвате тези договори, четете много внимателно, знаете, мъничките букви отдолу са всъщност най-важните. Извинете, само да ви питам за потребителската кошница и за това нарастване на цените, което е факт във всички сфери, не само хранителната индустрия. Да, така е. Всички го усещаме, включително и аз го усещам по моя джоб, но мисля, че държавата е предприела необходимите мерки и контролните органи трябва да си вършат работата. Моята работа е всъщност да следя дали контролните органи си вършат работата. Но призовавам в гражданите, които имат някакви съмнения за нарушени техни права, не само потребителски, обаждайте се на телефоните на омбудсманството. Има възможност онлайн. Мобилните телефони на всички експерти от омбудсманството са на страницата ни. Тоест, вие може и директно с тях да говорите, организираме приемни, обаждайте се, поемам така с открито сърце, приемам всички проблеми на хората и трябва да знаете, че в лицето и на моя екип имате хора, които ще се ангажират с решаването на вашите проблеми, разбира се, доколкото това ни е възможно.